Добре, това го махаме на стана. И днешният ни сетъп ще бъде това нещо. Така, това тук е рутера на FMI. Това тук е wireless рутера, на който съм се закачил аз. Това тук е моя лаптоп. Това тук е голямото сиво свичле и тук е така. И имаме три клиента на това нещо. Така, за да е ясно, този свич е наш. Правим този тест сетъп тук, за да не чупим чужда мрежа. Ако решите да правите подобни неща, направете го така. Вземете тази картинка, наредете си нещата по същия начин и не чупете чуждата мрежа. Моля. Така, тъй като не ми се носиха лаптопи, защото тежат, реших да направя нещо по-различно и да ви донеса няколко по-малки хардуера. Сега, ето е това мъничкото тук 2 на 2 на 1 см. Се казва Voco. Има 400 Hz процесорче, Ralink, с 32 гигабайта или 16 гигабайта сторич, което е напълно достатъчно да го сложите на всяки места, може да върви, да върви на батерийка примерно 2 седмици, безгрижно. Така, и да седи скрито някъде. Така, както виждате, има Ethernet и по-важното е, има wireless също. Така, това нещо работи с OpenWRT Linux дистрибуция. Същото нещо важи и за Arduino Uno. Ето е тази платчица, е тук е така. Тя също е, тя е с Atheros чип, мисля, че беше към 300-400 МГц е тя. И тя е с OpenWRT. И двете са Linux-и, много хубави неща, има много пакети за тях. Но тъй като за Raspberry-то се оказа, че има най-много пакети, за това нещо е тук е така, реших да използвам Raspberry-то като платката, с която ще атакуваме. Тоест всичкият софтуер, който ще видите, е инсталиран на Raspberry-то. На една SD карта. Не и на моя лаптоп. Моя лаптоп, както виждате, е този рутер и тук е така. Това е важната част, която трябва да разберете. До тук е някакви въпроси. Да? Не. Под 50 долара е всяко. Мисля. Не, Юна май е малко по-скъп. Така. Трябва да знаем с какви адреси разполагат тия неща. Рутера ни ще бъде 10.0.0.1 IP адрес, 10.0.0.3 ще ни е Vocora, 10.0.0.4 Raspberry-то по средата и 10.0.0.5 е Юна. Някакви въпроси до тука? Така, свича, мисля, че беше с IP 10.0.0.254, забравих да го запиша в презентацията. Ще го видим. След като направим атаките, ще ви покажа на свича какво може да направим по принцип, и да ви кажа, че по принцип не го правят администраторите. Така, първото нещо, което ще направим е, ще пуснем пинг. Всички са запознати какво е пинг, няма нужда да го обяснявам, предполагам. Всеки, който е имал някога интернет, знае какво е пинг. Така, ще пуснем един пинг от Юна към Vocora. Просто така да си върви. И ще забележим, че на Raspberry-то този пинг не се вижда. Не, това е важната част, защото това е Switch, не, разбрахте там, Storm Forward, така нататък. Този трафик няма как да стигне по принцип. Не, така. След това ще инишиейтнем една атака и ще направим следното нещо. Накараме Юна да си мисли, че MAC адреса на 10.0.0.3 е реално MAC адреса на Raspberry-то и Raspberry-то ще ни форвардне трафика към Vocora. Така. И съответно, обратното също ще продължи нататък. Ще ви обясня сетъпа, изцяло Linux сетъп е. Може да не разберете някоя команда, моля питайте, с удоволствие ще ви обясня. След като направим това нещо, ще направим следната атака. Ще пуснем или от Vocora, или от Юна, ще пуснем за към интернет някакъв пинг. И ще направим абсолютно същото нещо. Ще се опитаме да го прекараме през Raspberry-то. За да станем main in the middle, не? Да сме по средата. Това е цялата идея на това упражнение, това да ви покажа. Някакви въпроси до тук по теоретичните обяснения? Окей. Така. Значи, 10.0.0.4, виждате, това е 10.0.0.4 IP адреса, това е 10.0.0.4 IP адреса, това е Raspberry Pi, що е кръстен Red Pi, защото е било в червена кутийка последния път, като е ползвано. Така, Vocora е това мъничкото нещо, е долу 10.0.0.3 и 10.0.0.5 нашия Юн. Окей, пускаме пинг 10, но какво? Да,
Да, няма проблем, сега ще го дигна малко нагоре. Така виждай се. Добре. Няма много голямо значение да се вижда или не, искам да ви кажа. Да. Тоест, пинга само ще виси от тук. 10.003, т.е. от Юна към Вокора. Сега на Вокора трябва да разберем дали този трафик наистина идва тук, не така. Така че ще използваме едно тулче, което се казва TCP Dump. Кое за client, N е за да резолва IP-та към хостове и хостове към IP-та. И E е за интерфейс еди кой си, в случая Ethernet 0. След това, за да не ми показва SSH-а, който имам към него, ще му кажа, че искам да гледам само ICMP протокола. И както виждате, от 10.005 получаваме request към 10.003. Тоест, в случай, да, от 10.005 към 10.003. А защо не виждаме отговора? Добре, така става работата. Защо? Отговора просто не се показваше, не знам. Така... Добре, няма значение. Идеята е, виждате, 0.5 пита 0.3 къде е и 0.3 му отговаря. Ето е тук е така. Sequence е тук е така. Виждате го 61, 61, 62, 62. Така. Съответно, за да сме сигурни, че не ви лъжа, и гледайте sequence-ите е тук. Sequence 80, 81 и така нататък. Така. Гледаме ги от тази страна. 86, 87. Гледате ето е тук. Така. От другата страна. 89, 91, 92, 93. Това е. Тия са двете машини. Окей. Okay. Съгласни ли сте? Така. Отиваме на този лош хакер с Raspberry-то. Влизаме в тази магическа директорика, където има готови скриптчета и ще изпълним няколко от тях. Първото нещо ще се тъпнем атакъра. Какво прави? Тук има някакви настройки на кърнела, за да не ни са пречка да може да правим атака. Важното нещо, което правим е enable forwarding-а. Тоест, сега ще се върнем. Тъй като този пич тук трябва да може да форвардва трафика в едната посока и в другата посока, трябва да е рутер, съответно с тази магическа опция sysctl IP forward равно на 1 и ние пускаме форвардинга на Linux. Сега, тук какво правим? Настояваме файлова. Файлова форвардинга да му е на accept, да не се пречи файлова. Това не е нормалният рутер, който правите, но това е рутера, който ще направите, за да атакувате тази мрежа. След това почистваме файлова изцяло, след това почистваме файлова над таблицата и в над таблицата, за ната имаме отделна лекция, по-нататък ще разберете, но най-простото нещо, това, което искаме да направим, така, искаме всички IP-та, всичкият трафик, който идва от IP 10, от мрежа 10.0.0.0 след 24, която всичкият този трафик, който не е насочен към IP 10.0.0.4, нашото IP, да му се сменя IP-то. А защо на 10.0.0.4? Нещо съм си объркал скрипта. Това тук не е MyIP, тук трябва да е... Да, грешка, да. Точно така. Трябва да е моето IP. Идеята тук е да мога да подменя трафика, сорса на, на трафика, който идва от тук е така. Опс. Значи, 10.005 пинг в момента 10.003, не е така. И като го пингва нататъка, не може, когато излиза пакета от 10.004 да е с source IP 10.005, защото този пост ще отговори директно на 10.005, не е така. Не искаме да му пратим пакета на 10.003 и да накараме 10.003 да ни го върне обратно. Съответно, като мине IP пакета през нас, ние му сменяме source, все едно е дошъл от нас. Малко сме гадни. Така. Сега ще видим, спокойно. Няма проблем. Така, значи в момента това, сега ще пуснем на тук TCP dump на Raspberry-то, кое ни е TH0 и ще пуснем ICMP. Гледаме само за ICMP пакети. И, връщаме се долу на
Това тук е VO-кода 10003. И тук ако направим само ICMP, виждате, че има трафик тук. Виждате, получава се, съответно този тук не го вижда отгоре. Не е така. Сега това, което ще направим, ще го кажем, че ще искаме да спуфнем сорса. Така, този скрипт тук представлява най-простата тази команда. Arp spoof, се казва командата. Колко удобно. Така, използваме опцията -T, която казва кой ни е таргета, т.е. коя IP искаме да спуфнем. И след това му даваме IP-то на този, който искаме да му кажем, че това IP е при нас. Разбирате ли? Тоест, тук е така. Когато съм на разберето, в случая казвам, че таргета ми е 10.003, защото аз изпращам пакет на ARP пакети към 10.005, все едно 10.003 се намира тук на този MAC адрес. Така. Слушам, да. Не, не е обратното. Таргета е този, а дестинацията е 10.005. Таргета е IP-то, което искаме да спуфнем. Малко е странно. Да, аз се бъркам всеки път, затова съм си прочел този път, проверил съм. Така е. Вчера го направих в 3 сутринта този сетъп, така че не и днеска, така че знам, че това работи. Така. И сега ще изпълня този spoof sh. Така. Гледаме секвенса тук. Секвенса продължава, всичко си изглежда окей. Не. От гледна точка на 10.003 вокален. Обаче, тук е така на 10.04, вече виждаме трафик. И сега ще бъда малко по... Не, ще махна SMP-то и ще кажа not port 22. 22 е порта на SSH-а. И тук виждаме ни реплай. Виждам трафика. Което е много приятната част. Не? Това е което аз искам да направя. Да виждам трафика и за да докажем, като натисна Ctrl-C и този трафик ще спре. Дали беше двоен? Беше 0,8, а сега е. Да. Защото минава през още една машинка. Така. Сега. Нека да направим нещо по-смислено и да видим, примерно, какво да видим. Така, да пуснем trace root. 10.003. Защото тествах преди малко. iptables-f-t-mangal. Няма да ви покажа какво пиша. После ще ви покажа. Така. Чисто е. Добре. Сега. Айде да. Паси тъпото сега. Не, аз просто си покрих IP-то, обаче сега искам само секунда да се сетя какво да направя, за да го почистя. Може би, ако... Да. Добре, значи... Pre-routing. Chain not track. Какво беше сега? 10.005. Значи веднъж като хване тая работа... Значи веднъж като направиш хубавата атака и после е проблем да си го правиш след това. Лошо. Лошо, Светладов. Много лошо. Добре, нека погледнем второто нещо. Пинга има една странна опция, която малко от вас знаят, тире главно R, което е record root 10.003. Да. Добре, ще го направим от другата страна. Пинг тире 10.003.
Паси тъпто. Mm-hmm. Аз къде го тествах тогава това? Дайте ми секунда. Като няма река трудото, това е проблем. Не. Лист крепки. Къде беше? Аз да не спрях атаката, бе. Не, бе, не съм спрях. Така. В обратната посока виждате от 10.003, за да стигнем 10.005, се вижда, че минаваме през 10.004. Не е така? Така. Тъй като Юна вече съм го фанал и съм го прецакал да не го вижда. 10.003. Ето, както виждате, обратното не се вижда. Ще направим, просто ще спрем атаката към Юна. Ще го направим в обратна посока. За по-лесно. Не бачка баш, така. С мъничко ще видиш. Има онова хайт атак. Така... Не е тук. И в мангала няма нищо, да. Всичко е 6 така. Сега, на спуфъра. Спуф S. Така ще му кажем точно обратното. Искаме 5, 3. Таргета ни е 5. Пак се връщаме. Таргета ни е тая, т.е. все едно от това IP ще изпращаме към 3, за да може да изложим, че 3 трябва да минава през 4 за 5. Окей? Okay? Така, всичко да работи. Spoof S. Така. Сега, пингваме от тук 10.005. От тук проверяваме 10.003 към 10.005. Ето ни го SMP трафика, виждаме го. Не? Така. Така. След това спираме това нещо и пускаме trace route към десно. Е, добре де. Мамка му и прасе. И не трябваше да се получи така. За да се скрие по принцип това нещо, от trace route да се скриете, се слага това. Като идеята е, че след малко като ви обяснявам за TTL, ще разберете или утре, ще разберете, че като инкризваме TTL, реално крием единия рутер по пътя и не ни разбират, че се случват такива неща. Сега, второто нещо е пинга, този пинг ли имаше тире? Добре, този е истински пинг. Най-вероятно няма да се работи, защото са различни архитектури, но нека да проверим. Не съм сигурен дали не са изи. Така. Да. Това вече ме изненада. Супер много. Добре. Да, няма се работи. Така. Хубаво. Следващото нещо. Хайде, така 2. Това, за съжаление, тъй като разберето е изключително бавно, не можах да прекомпилирам за 12 часа кърнала. Просто прегря няколко пъти и заби. Второто нещо е, че когато пускате ping-r, примерно, нека да пуснем 8888, сега забелязвате, че първо чака супер дълго време. Ще изчакаме известно време. Айде, дай го. Дай го, не е толкова далече 888. Айде, бе. Не е така. Добре. Пинг е 8, 5, 4, 8.
Добре, това е идеята. В IP протокола имате едни флагове, едни опции, които може да сложите. Една такава опция се нарича Record Root. Идеята е всеки един от рутерите по пътя да си сложи своето IP. Съответно, тук виждаме, че минаваме през 10.004, след това минаваме през този рутер. В случая това би трябвало да е моето IP. Да, е това е моето IP. И продължаваме нататък. Това е IP-то на рутера на FMI. И след това нататък нагоре по Софийския университет. Тоест, е тук е така. Не ми показва 10.001, което е IP-то от вътрешната страна на мрежата, което вижда разберито, а ми показва външното IP, това от което излиза моя рутер. 192.168.0.114 беше тук. Следващото IP не е IP-то, на което аксесвам този рутер от тази страна, а IP-то, този рутер достъпва в FMI рутера, е тук е така. Разбирате ли? И съответно цялата тази информация се записва в IP пакета и ви се връща обратно. Тоест, в момента видяхме, че можем да хванем ARP спуфа, като пуснем един trace route. Освен ако атака не е бил достатъчно умен и да направи TTL increase с едно и да се скрие от trace route. След това обаче вие се сещате, окей, мога да си пусна ping с record route, тази информация ще бъде записана вътре. Да, но атака може да бъде достатъчно умен, че да използва втория скрипт, в който казва, ами от IPv4 опциите, ми, ако има флаг Record Root, махни го. Което е напълно валидно да направи всеки един рутер по пътя в интернет. Никой не го спира да го прави, т.е. никой не ви гарантира, че тази опция ще работи. И, по принцип, Best Common Practices има едни такива файлчета като стандарти в интернет. Казва, че точно този флаг не трябва да го стрипвате, да го махате, ама не е задължително като не, да се спазват тия правила. Не, то не е баш правило, никой не го енфолсва. Не, то е best common practice. Съответно, ако се използват тия две готини атаки, т.е. тия две готини mitigation на detection-а ви, оттам нататък ми доста ще ви е трудно да разберете, че в момента трафика ви минава през някаква друга машина. Освен, че сега, тук е така, ще отворим още едно нещо. Пускаме пинг 10.005. Слайдовете ще ви кача горе, спокойно, не се притеснявайте. Няма нужда да снимате така, излишно е. Така, значи 10.005, IPNL. 10.005 ни казва, че е на този MAC адрес в момента. Няма да видим какъв ни MAC адрес е тук. Така. Това защо е така? Защото, трябваше да сме спрели атаката. Да не би обратното да направихме. Добре. Ping 10.003. IPNL. 10.003 се намира на 82. D982, същия MAC адрес. Тоест, това, което може да направите, единственото, което може да направите, е да проверявате дали ви случайно не ви се сменя MAC адреса на рутера. Доколко това е смислено да го правите, ами ако ISP-то ви е достатъчно кадърно, най-вероятно ще ви сменя рутера, MAC адреса на рутера през известно време, когато правят maintenance. И вие, ако следите тази информация, ще си мислите, че сте атакувани. Така, има други сетъпи, където следенето на MAC адреса е добра идея, но не винаги помага. Така, следващото нещо, което трябва да направим е да спуфнем гейтуера. До тук беше само в локалната мрежа, т.е. това беше само зад и този свич, което не е чак толкова интересно, не е да подслушвате трафика между две машини в същата мрежа. Реално тъй са в същата мрежа, на колко максимум 400 метра са от вас, не е така. Физически може да отидете там да сложите девайс, ако искате. Така че в същата мрежа не е чак толкова интересно. Обаче е по-интересно на компютър, който е на 200 метра от вас, да му подслушвате трафика, който отива нататък, примерно към Facebook, към гаджето, Gmail и така нататък. Тези по-интересните сервиси, където има по-интересно нещо за вас. Така, как става това нещо? Спув гъва. Това е абсолютно същото нещо, само трябва да му кажем кой му е таргет IP-то.
питане за таргет IP и ние примерно ще му кажем 10.0.0.3. Така. Бе, не е така, объркал съм го като съм описал. Обратното е. S1, значи таргета ни в случая ще бъде така. Таргета ни е реално gateway, защото не искаме неговото IP. Е, тая магическа командичка е тук, е така да я съм написал. За да не го пиша IP-то на gateway, реално ми показва default gateway, ми взима е тук, е така. Да не го пиша в скрипта. И съответно spoof gv, само трябва да му кажа, примерно 10.0.0.3, при което то ще почне да спулфа 10, IP-то 10.0.0.1, ще го изпраща, че се намира на моя MAC адрес. Към 10.0.0.3. Почваме да го спулфим това нещо. Тук отиваме на 10.0.0.3. И... Тай, разкачихме се, сега ще се закачим. Така... Това ще остана. Не, моя компютър... Е, тая машинка е тук, е така. Ама, ако се сещате, той тук му казва, че това е IP10.0.0.1, събирането е тук. Съответно, мен ме разкачи. Не, друго нещо, което може да направите, да. Така, възвам се пак на този. И от тук пускам пинг до 85.14.72. При което идваме тук и му казвам TCP dump, кое ни е, така ще 0, host 85.14.72. Неговия трафик на Vocaler, ето е този тук, не, спирам го, горе спря. Пускам го, почва. Sequence 0.1, виждате, 0.1.2.3, така, ето ги sequence-ите тук. Така ли? Тоест, прекарахме трафика на Vocaler-чето през нашия рутер, нататък. И сега, нали, това не е чак толкова интересно пинг да гледате, затова ще направим упражнението малко по-интересно. Да, пак. Ми дропи connection. След мъничко ще обясня за дропването на connection. Така. Няма да направя Q. Ще го направим any. Ще направим -a -s1024. Така. -a е, че искаме да видим ASCII текста в пакета вътре. А -s е snap лента, т.е. колко да отрежем от този пакет. 1024 байта, мисля, че ще бъдат напълно достатъчни. Така, сега, това, което ще направим, ще използваме Command Line Browser, който се казва curl, http hydrazilenit.ip.php. Само, че, тъй като не си спомням да беше на същото, ще спомням, не хост, не те. Така. Ала, така, виждаме ли, ето е това IP, това е IP-то, с което моя сървър ни вижда и... Виждате, това е IP-то тук. Ако това бяха пароли, не искам да ви казвам какво ще е да стане с тия пароли. Така, еквивалента на лява ръка десен джоб го показах. Някакви въпроси? Yeah. Освен, че е яко, не, въпроси. Какво? Истински въпроси има ли? Защо като дадем пинг трафика си по-сървърите си повтаря? Ами, защото реално ти имаш един пакет, който ти идва... Ето го сега ще го покажем, много добър въпрос. Имаш един пакет, който идва към разберето и друг пакет, който излиза. Само, че той излиза в случая, като бяхме така, и той един я идва насам и после трябва да го повторим нататък. Да. Два пакета са. Не, така, един я идва, ние го виждаме, правим някакви баги с него и го препращаме нататък. Това е важната част. Да. Да, можем. Те двете неща, които ще направим с инкриза, ще работят. Да, и двете посоки просто трябва да се направи ната в двете посоки. Това, което направихме с скриването на IP-то. Още първото нещо от сетъпа. А, т.е. ние ще направим някакъв мини-рутер, такъв
Ние сме рутера, т.е. Разберито тук ни е рутера. Това са някакви сел две мрежи. Да, точно, той е рутер. Само, че го правим през една и съща LAN карта. Атаката е много simple, както видяхте, изключително проста. Туловете са open source. ArpSniff е част от група други пакети, от група други апликейшени, които целите се събират в един пакет, който се казва DSniff. Препоръчвам ви да не го компилирате на ръка, просто да си го свалите от някъде готов. Значи последния път при 4-5 години, като опитах, беше трики. Не, така ще го кажем. Не тръгва от баш раз компилацията, иска разни неща. Освен това, трябва да кажа, че ArpSpoof Tool, който използваме тук, не е много sophisticated. Реално, ако искате да правите малко по-sophisticated атака, има по-добри тулове, няма да ви кажа кои са. Има тулове, с които може да спуфите едновременно multiple дестинации, можете да спуфите цялата мрежа. Целият интернет не е очевидно. Защо? Защо? Как работи атаката? Този тук с разберето, като тръгне да праща, да спулфва, казах, изпраща някакви пакети. Някои ще се сети, какви пакети изпращаме? Ами, ARP пакети изпращаме. Така, и нека да ги видим тези ARP пакети. Ето, виждате ли тук това, което се вижда. Така, да, Address Resolution Protocol. Да. Така, идеята е, че всяка една машинка има машинка тук, не е свича, машинките имат своя ARP таблица. Не така. И съответно тези записват този IP адрес, какъв му е MAC адреса. Не така. И в тази ARP таблица този адрес влиза с някакъв тайм-аут. Примерно, проверил съм го сега, искам примерно след 300 секунди, след 5 минути, отново да го проверя. И има си някаква настройка на различните операционни системи, колко е този тайм-аут. Първото нещо, което прави е 10.003, когато иска да се свържи с 10.005. Сега с мрежовите маски по-нататък ще обясним днес или утре. Когато иска да се свържи 10.003 към 10.005, първо, този изпраща един пакет, който е broadcast пакет към FFFFF, не е така, MAC адреса, в който казва, дестинацията ми е FFFF, всичките, и искам да намеря кой е MAC адреса на IP 10.005. Съответно му казва, source IP, своето IP си записва там, в ARP пакета, 10.003, destination 10.005, и source MAC адрес, MAC адреса, който е тук, destination MAC адрес, тъй като този е unknown в момента, праща към broadcast. Това са switcher, ще го получи, и тъй като е към broadcast, и той не е switcher, гледа само layer 2, ethernet фрейма, destination MAC адреса е FFFF, знае, че това нещо, този ethernet фрейм трябва да го прати на всеки един от портовете си. В случая имаме три машинки, този го изпраща това, и съответно, това ще се изпрати на SAM, окей, VoCore го изпраща и Switcher ще изпрати този пакет на SAM към Raspberry, на SAM към Juno и на SAM към рутера. И този, който има IP 10.005, ще му отговори с да, ето, IP адрес 10.005 се намира на MAC адрес еди кой си и изпраща директно с destination MAC адрес и IP, тези, които си ги е копирал от реквеста. Не? В реквеста пише 10.003 и MAC адреса на тая машина. Сега ще го видим това нещо с TCP dump-а, просто исках да ви го обясня, да го осмислите малко. Така. Говорим си за Ethernet мрежа, един broadcast domain. Това нещо цялото е само зад един switch, не, или multiple switch-ове, но зад един рутер. Много важно. Така, тези си знаят, мрежовата им маска им казва, че те трябва да си гледат само във вътрешната мрежа. Така работи ARP протокола. Съответно, нека да спрем спуфа за малко и да видим нормално как работят нещата, за да е по-лесно. Тук спуфа е трики, не, той не спира веднага като натисните Ctrl-C. Той се опитва gracefully да не се разбере много какво прави. Така, значи ping 10.003
Тук ще отворим още един терминал, не е тук, извинявам се. Отгоре, сускат 10.005. Така, и на две, и горния и долния терминал са на юна. И едно и също нещо е. Ти спи дъм, кои ни хаш 0 ICMP. А! Добре, на вокала ще отидем. Дружки ми го инсталирах навсякъде, ама явно съм забравял. Така, на вокала отиваме и тук отиваме на вокала. Така, TCP dump, QNI, ETH 0 SMP. Така, пускаме. Пази, ми се оправи. Спряхме с пуф. Та е. Ping, 3C, 3. И тук ще му кажем 10.005. Верно ли? А защо не виждаме реквестите, бе? Not post. Добре, ще направим 4. IPN. IPN 10.004.1. Готово. Та е. Хубаво, че няма паролевата. Така. Добре. Сега в момента вокала не знае какъв е MAC адреса на 10.004. Затова ще направим TCP dump, кой ни е, ETH 0, 0, port 22 и отдолу ще пингнем 10.004. Така е, даже ще го направим само с два пакета. Добре, нали ти казах not port 22, то това защо не слуша? Шити. Защо не работи правилно това? Няма значение. Ще гледаме малко повече трафик. Съжалявам. Тъп. Добре, едъп. Така. Връщане се и тук е така малко по-нагоре. И ето ни го първия реквест. Хухас 10.004. Пита 10.003, като тук виждаме само отгоре out протокола. Даже слушам. Не, това ние сме намираме на същата машина. И просто защото сме на същата машина, откъдето оригинейтва пакета, го виждаме. Затова влязох на тази машина, за да го видите и двете посоки. След което получаваме reply 10.004, се намира на този MAC адрес. И това нещо попълва една таблица, която е тази таблица, в която имаме 10.001.4.5, на кои MAC адреси се намират, през кой девайс. Аз използвам IP Neighbor листа, защото съм свикнал по този начин, което е еквивалент, същото нещо е. Кърнела, това в кърнела е една и съща таблица. Ето е този IP адрес, се намира на този MAC адрес. И това, което прави с нашия спуфър е тук е така. Какво беше? Spoofs. Нашия спуфър е тук е така. Това, което прави е, казва постоянно на 10.003. 10.005 се намира на този MAC адрес. Тоест, изпраща постоянно ето е тези пакети. И тъй като след едно известно време, в началото очевидно, както ви казаха, това има 5 минути тайм-аут за съответния MAC адрес, ще трябва да чакате 5 минути преди машината, тая, която атакувате, да почне да ви праща трафик. Обаче, като почне да ви праща трафик, 5 минути ще ви праща трафик. Да. Машината получава някакви реплай с тази информация, аз писал, тя не е ли ти неща, да се каже, ай, то това трябва да се прави. Какво да се каже? Какво ще се каже? Нищо няма да се каже. Ето го, спулфа към 10.003. Да. И следващия път го праща, толкова често го праща. Айде, бе, защо не се вижда? Не е на 10.003. Оф, грешка.
Айде спри се малко. Обратното. Ап, спуфа. Спуф S. Скаш. А. Е, три. Е. Така. Айде. Така. Така, виждате ли? Може би тук мога да направя само ARP да напиша. И ще стане работата по-лесно. Да, ето ги. Виждате ли, това са пакетите, които ние изпращаме от 10.04. С MAC адреса на 10.04. И ние го фулдим постоянно, като то, не, това даже не мога да го наречем фулд, защото виждате през колко секунди. Не, това не е толкова бързо. И просто изпраща достатъчно много пакети. И тези пакети, като стигнат до отсрещната машина, тя в един момент от времето ще тайм аут, тя ще пусне реквест, ама вие вече така или иначе ще изпратите отговор. Тук е малко, кой ще бъде по-бърз. И единственото нещо, което вие трябва да направите, е да си туинголите по-бързо, през по-малък интервал да изпращате тия неща. Точно за това казах, че ARP Spoof като tool не е много sophisticated. Не ви позволява да правите всички магарии, които може да направите реално. Да? Ами, ще ти кажа за един протокол, който се казва Virtual Redundancy протокол, който се използва между рутерите, за да може да take over неш IP-то на някой рутер, който прави точно това нещо, изпраща реплай непоискан към всички. Заповядайте, ето тук се намира IP-то на това MAC адрес, при което апдейтва switch-а и всички останали назад, надолу. Това е легитимен usage на съответното нещо. И първоначално това цялото нещо е мислено в тая насока, за това е легитимен юзич. А, т.е. това си е легит. Да, това си е легит. И ти не можеш да знаеш, защото ти не си оператора. От страна на оператора, от друга страна пък, е много готино, че оператора може да те засече. Може да те засече, когато ти бродкастваш към всички. Обаче, ако ти си умен, както е направена тая атака тук, ти изпращаш към точно определена IP адрес в неговата мрежа, което то не стига до рутера му никога, защото е директно connected. Ти изпращаш в същия Ethernet сегмент, ти изпращаш към някакъв MAC адрес, това няма нужда да стигне до неговия рутер, рутера му никога не го вижда, а на рутера ти е на детекшена. Какво правим? Така. Има по-интересен казус. ISP-то не може да детекне, когато някой се опитва да прекара трафика на двама негови клиенти през себе си. Обаче ISP-то може да детекне, когато някой се опитва да прекара трафика на някой друг през себе си. Тоест двама клиенти, този казус е тук е така. Ако този се опитва да прави някакви магари, е този рутер е тук е така, по принцип може да го детекне, защото този ще излиза с IP адреса на този, обаче с собствения си MAC адрес. Да. Може да си спуфне MAC адреса, да. Няма никаква причина да взимаш две LAN карти, защото в Linux kernel имаш Virtual Ethernet Pair, имаш OpenV Switch, т.е. ти можеш и тук и така си направиш Switch, с колкото си искаш порта вътре. Няма никакъв проблем. Ние имаме Switch-ове с 100, 200, 300 порта, няма проблеми. Не точно. И да, и не. Малко по-различно е, тъй като ти минаваш през повече свичове, ако ISP-то си събира информация на кой порт вижда кой MAC адрес, т.е. аз е тук е така, ето го свича пред вас, виждате го, на този свич, на един порт, възвам един кабел, не така, и очаквам на този кабел да виждам един MAC адрес. Ако аз следя всеки път, постоянно, когато се сменят MAC адресите на портовете, аз ще видя, че вие се опитвате да вземете MAC адрес, който аз по принцип получавам на друг порт. В момента, в който ви видя, че правите такава магария, моята работа би била да ви спра интернета и да ви пратя някой да ви каже, че правите лайна. Не? Това би трябвало да го правя. Не казвам, че ISP-то да го правят. Best common practices, не? Ще ви напомня за това нещо. Best common. Това не означава, че всички се сещат да го правят това нещо. И защо не се сещат да го правят това нещо? Ами, казуса е много прост. Ето и тук ще отворим. 10.00.254.
Трябва да е IP-то на Switch-а. Беше IP-то на Switch-а. Добре, изчакайте само да видим какво му беше IP-то. 10.00.254.233. Добре, 233. На Switch-а ли? Да. Не. Реално, админ, да. Така, за Switch-овете, по принцип, конфигурацията на мрежовите устройства е в друг VLAN. Знаете вече какво е VLAN. Съответно, в този VLAN вие нямате достъп и изобщо не може да го аксеснете менеджмента на Switch-а. Така, отиваме на Network, и тук отиваме на Mac, и това са MAC адресите, които вижда този Switch. Този MAC адрес на първи порт, този MAC адрес на трети, този MAC адрес на седми, този MAC адрес на пети порт. Това, което мога да направя като оператор на този Switch е да взема този MAC адрес, копирам го, пети порт, виждате и тук. Чете ли се, защото най-вероятно, ако искате зума е така да се вижда малко, а? Сега се вижда, нали? Добре, давам си ад. Ето тук е така. Слагам си това нещо е тук. И му казвам, че е статично. Казвам на кой VLAN е. Казвам на кой порт е. Това беше на пети порт, не е така. Чакайте да се върна да не взема да щупя нещо. Ето пети порт. Добре, значи добавяме го. Пети порт. Така, сега. Забележете, че тук пише config static, а тук пише learned. Идеята каква е, като го конфигурирам статично, означава, че този MAC адрес, ако някой от другите тарикати тук на този switch, реши да си вземе този MAC адрес и да го сложи при себе си, е тук е така примерно на пети порт, няма да му се получи. Що няма да му се получи? Защото switch-а ще праща тия Ethernet фреймове, към ето този порт, който е Ethernet 5, винаги за този MAC адрес. И дори е той тук да си сложи този MAC адрес и не по някакъв начин да накара Switch-а да го научи, и този някакъв начин е директно стандартни команди, има ARP с unsolicited reply, директно да го изпратите, за да апдейтнете Switch-а. Специално има такава команда, която е легитимен usage на командата и на ARP протокола, да апдейтнете девайсите по пътя. Ще кажа на Switch-а, абе, то MAC адрес е тук, се намира на този порт, и тук е така. Обаче, тъй като имаме статичен конфиг, като видим този MAC адрес, откъдето и да е другаде, няма да го четем. Проблемът на цялото това нещо е сега, аз това нещо го накликах, както видяхте, в някакъв web интерфейс. Повечето ISP-та не ползват web интерфейси, за да си конфигват Switch-овете, ползват command line интерфейси през SSH, през SNMP, както са решили да си конфигват Switch-овете и изпраща тази конфигурация за всеки един порт. Обаче, ако един клиент сега реши да си смени нещо LAN картата, трябва да се обади, защото изобщо няма да види никаква връзка на рънка. Трябва да се обади да, си апдейтне, да му се апдейтне информацията, да мине някакъв cron job, който да апдейтне всичките свичове, откъдето минават тия неща. Това си му е проблем на клиента. Съответно става проблем и на ISP-то. И сега тия MAC адреси, докато на финалния switch е лесно да ги направите, защото този е managed switch, аз мога да го направя това нещо на този switch, на unmanaged сапонерки им викаме, тия дето си ги взимате за 15 лева switch-а 8 порта, на тях не може да кажете на кой порт какъв MAC адрес има. Поне не е лесно. Нека така да се изразя. И втория проблем е, че този switch в един момент от времето той има 48 порта, ама те ще свършат. И съответно трябва да го вържим към друг switch. На другия switch вече става по-интересно. На другия switch, ако решите да забивате статични MAC адреси, означава, че на един порт ще получавате минимум 48 MAC адреса. Не така. И сега колкото по-нагоре отиваме, толкова повече се агрегира цялото нещо и съответно повече се обезмисля това да слажете филтъра, защото този MAC адрес е един от многото. Разбирате? И апдейтването на тази MAC таблица е pointless в един момент от времето от гледна точка на менеджмент. Ако ще напишете хубав софтуер, което и добрите ISP-та правят и си пишат хубав софтуер, което да не им пречи подобно нещо, това работи и това е best common practice да направиш MAC филтър за всеки един клиент. Проблема е, че managed switch-овете струват 2 до 3 пъти повече, отколкото unmanaged switch-овете и съответно това вдига коста на мрежата.
И оттам, във вашата си част на мрежата, може да правите доста хубави неща, както виждаме. Добре, последното нещо, което искам да кажа, е защо ни дисконектна. Е, тук е така, няколко пъти забелязахте, че се реконектвам към 10.003, докато вървеше атаката. Някой сеща ли се защо? Значи, когато аз съм 10.001 в случая, аз съм 10.001 и се бях вързал към 10.003 и разберето, като почна атаката, ма дисконектна дропна, ма и аз трябваше да се реконектна обратно към тая машинка. Какво е станало? Ще върна на тази таблица тук красива. Значи, единия MAC адрес, като се появи на другото място, просто пакетите, Ethernet пакетите няма да отидат до там. И топо вижда, че не може да се изплати Ethernet фрейма и директно ми казва, ами не мога, нали? Съответно, ме дисконектва. Това е защото реално имаме два MAC адреса на два MAC адреса за един и същ девайс в мрежата ни постоянно. Другото важно нещо, което трябва да имате предвид е, че ISP-то по принцип доста лесно може да види, че се появяват два MAC адреса. Т.е. да крадете на съседа интернета ще бъде малко трудно, ако постоянно на него му е включен компютър. Е, сега, ако сложиш свич, тогава може директно си тенеш неговия кабел, ще го пълниш в нас, за какво се занимаваш? Свичове. Не видяхте ли миналата седмица ония красив девайс с 4-те FG-та? Цената е едно такова и приключваме. Отпускаш го към вас, не е той като с кабела за тока на съседа. Нали? Ако имаш достъп до неговия електромеж, то не се вързиш на него. Нали? Той какво да ти каже? Принципно, не, циганите точно така да съждават в циганската мрежа. Той се седа, нали, има ток, що не взема от него? Та, в случая точно това е, че ние апдейтваме свича. Свича вижда един същ MAC адрес на две места, ама свича в MAC адрес таблицата си също има expired time, да го наречем, след което време този MAC адрес, когато е от типа learned, на тези, които динамично е научил, той ще го изчисти, освен ако не мине някакъв друг out трафик отново, за да го не out трафик, то му трябва ARP или IP без значение, свича сам да научи за този MAC адрес отново. Добре, някакви други въпроси? Да, аз имам два. Първо, ако в една реална ситуация няма да знаем предварително IP-та на машините, които искаме да атакуваме, как можем да ги научим? С IP протокола позволява да направите едно много интересно нещо, да пингнете абсолютно всички адреси, които са във вашия префикс. Примерно, ако имаме слеж 24 мрежа, които са 254 адреса, може да изпратим един пинг, който да бъде към broadcast адреса за тази мрежа и всички, които са up, да ни изпратят отговор. С този отговор ние ще им получим MAC адреса и IP адреса. Нещо друго трябва ли? Identity информация? Не, identity информация е това, което може да видите обикновено, което се вижда е това, което е и тук е така. Значи спираме това и пускаме tspdump, кое ни е така, 0, not, port 22, въпреки, че не разбрахме, че не работи. Виждате, че е това breach ID. Така. Сега ще махна куто. Ще сложа www. Това е вербас, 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 вербас. Много вербас искам да бъда. При което имаме някаква информация, която се разфърля. Тук защо се разфърля? Защото имаме STP. STP протокол вече знаете какво е, предполагам. Spanning tree. За какво се ползва? За да имаме път, който не лупва в нашата мрежа. Така, при което тук имаме някаква информация от Spanning Tree протокол, което е хубава информация за нас, защото ни дава MAC адреса на свича и по някой път ни дава малко повече информация. Специално тук съм го направил явно доста малко да дава, но примерно си ската редовно ги оставят с информация какво му е IP-то на свича, какъв му е хост нейма като име, кой е на това нещо, имейл на админа, за да му пратите имейл, че тук има някакъв проблем. Не, аз обикновено като дебъгвам проблеми с моите ISP-та в къщи или в офиса, редовно им казвам на кой свич съм вързан, въпреки че те не знаят.
И това можете съвсем спокойно да го видите просто с един TCP dump и така, да си го пуснете с www и да видите всичко нужно. Така, айде да направим 5 минути почивка и да продължим с IP. Добре, 10 минути почивка и ще станем по-късно.